много работа и малко пари. Така описват ежедневието си служителите от дирекция социално подпомагане. 60 човека, които обслужват община Стара Загора и Опан, към тях е и отдел за крила на детето. Броят на деца, с които работим на социален работник, надвишава 100-150. За една съпоставка на колегите, които работят в Западна Европа, работят с не повече от 30 случая. Аз искам наистина да бъдем чути, за да бъдат нашите деца щастливи. Средната заплата е 580 лева. След данъците и осигуровките остават около 450. Най-малко взимат новоназначените. И аз като млад човек идва един момент, в който се чудя дали да остана в България. Гишето на Нели остана затворено за час. Не ми е много приятно, ама дошла съм до тук, ще изчакам. Според мен се вършат много добре работа. Условията за работа са добри от 2009 година, когато службите се местят в нова сграда, но със старата техника. Това е на матричен принтер. С новата програма ни информираха, че най-вероятно ще бъде с лазерни принтери, за които ще трябва да работим с принтер на хартия. Не знаем и дали няма да закъсаме с консумативи отново. Техниката е под всякаква критика. Работим с компютри от, да ви кажа, от сигурно 20 години. Нямаме тонери, нямаме хартия, а в същото време имаме много работа. Унизително е да говорим и да искаме пари, но ни поставят в така смешна и жалка ситуация, че то просто няма вече на къде. Над 1000 социални работници протестираха днес. Служителите в 16 дирекции в цялата страна излязоха в едночасова предупредителна стачка.